Здравейте, аз съм Драгоница. Добре дошли в моя канал. Днес ще направя интуитивно таро четене за зодия Везни за месец декември. Ако резонирате с посланието и се интересувате от индивидуален таро сеанс, може да откриете повече информация в описанието на това видео. Стартираме. Сега ще изтегля няколко карти, които да отразят енергията във вашето поле. Да видим какви потенциали има за месец декември за зодия Везни. Така, около Везните този месец, първо много интересно как имаме две последователни главни аркани, които говорят за промяна, за задвижване напред, за дигане на нивото, за съдбоносни събития. Но преди да обърна внимание на тях, ще стартирам с това, че месецът започва с нуждата да проявите търпение и да вярвате в процеса. В самото начало, може би вече се отърсвате от ноемврийската енергия, която беше доста тежка, на моменти непродуктивна и с усещане, че не сте имали прогрес по главни теми за вас и за поважни неща, свързани с вашето развитие. Но в крайна сметка, да, много е лично, много е личностно и кариерно ми се оформя това четене интуитивно. Така че, проявявайки търпение в началото на месеца, може да имате възможността първо да вземете предвид възможност, която идва като финансова инвестиция или възможност, която да даде основа за стартиране на някакъв нов проект или нещо, което да комплиментира добре ресурсно и материално ваш съществуващ проект. И другото нещо е, реално вие ще сте много добре балансирани в месеца, в посока на това как боравите с емоциите си и това как получавате любов и внимание и също време как получавате ресурси. Затова е важно да проявите търпение, защото в възможността ви и в това, че вие можете да контролирате или по-скоро можете да избягате от нуждата да контролирате хаоса, ставате по-сетивни на истински важните неща, които са в потока. И в случая имате нужда от много голяма доза подкрепа в нещата, които правите. Така или иначе, ноември месец може би беше по-голямо предизвикателство в сравнение с други месеци в полугодието на 2025, но той беше там, за да ни трансформира и за да ни покаже, че не винаги нещата ще се случват през принципа през мъжкия принцип. Което какво значи? Не е задължително положения труд днес да даде веднага резултат. Утре имаме възможността да ползваме времето и пространството, да се изразяваме и да работиме малко по... не искам да кажа лежерно, въпреки че за Везните може би това е препоръка, но да ползваме въздуха около нас и да дишаме докато работим, а не само да забиваме главата в някакви идеи, проекти и неща, които по-скоро да ни натискат, защото в повечето случаи ги измисляме такива, че да са по-големи от нас. Така че, тази сетивност към средата е изключително важна. Позволявайте си да се поглезите, позволявайте да получавате вниманието, от което имате нужда. Същевременно ще имате възможността, бидейки заредени, да обърнете внимание на потенциални възможности, които могат да се превърнат много бавно, но в стабилни партньорства и да получите ресурсите, които са ви необходими, дали от гледна точка на материална, съвсем финансово изражение, или помощ конкретна под формата на труд, или дори само присъствието на някой, на когото знаете, че може да разчитате посока реализиране на вашите идеи. Виждам също така възможност за пътуване или обмисляне, планиране на такова или обмисляне на
това да стартирате някакво обучение или да тръгнете в посока на надграждане на вашите знания в направлението, в което се подвизавате. Като и в двата случая това са неща, които не са решени от днес за утре със сигурност. Това са неща, които ги обмисляте. Може да не се реализират през декември, но реално фокуса върху тези неща ще е толкова засилен през декември, че ще се усещате сякаш вече ги живеете. Така че ако планирате пътуване, гледайте да се въодушевите и да вземете максимума от проучването на детайлите, свързани с това пътуване, и не се забивайте в битовите неща, свързани с него, или административните неща, свързани с него, а по-скоро проучете по какъв начин да вземете максимума вдъхновение и да се заредите както трябва. В посока на образование, ако планирате надграждане на вашите умения с някакъв тип курсове или свързване с ментори, гидове и хора, които да ви помагат да вървите напред, знайте, че това наистина също е съдбоносно, нещо, което сте имали подсъзнателна нужда да го направите още в малко в началото на изминалата година. Не се е случило, защото не сте имали готовност, не се е случило, защото сте се разсейвали от прекалено много неща, но сега някакси вашата енергия се канализира в посока на ще има структура. Да, може да има пътувания, може да има момента с декември месец, коледни празници, малко повече почивка, хапване и неща свързани с празника. Но същевременно на подсъзнателно ниво системата и програмата за това, че заявката е сериозна и че това е период, в който наистина ще се подготвите емоционално и ментално да влезете в нещо ново, което да ви надгради живота, е доста... Е тук. Заявката е тук. Като по отношение на взаимоотношенията, виждам момент, в който така малко забити в материята, може да дойде момент, в който да изисквате малко повече от вашия партньор и да се чувствате сякаш той не дава достатъчно, но много е важно да знаете, че всеки един човек си има капацитет и ресурси и да знаете, че е въпрос на отношение и комуникация. За това нещата да бъдат изяснени, като при директна комуникация, ако границите ви са настъпени, имайте предвид, че партньорът ви ще си вземе бележка. Ако нямате романтичен партньор, това може да е ваш колега или роднина, човекът срещу вас, който е засегнат от тази енергия и тази динамика, ще си вземе бележка и може да се извини, да поднесе извинение, жест и да създаде отново усещане за разбирателство, хармония и покой. Така че там, в тази динамика, не се подавайте на тая емоция, не я задържите, възприемете я като нещо, което може да изконтролирате в посока на моментно развързване, ако тръгнат някакви възли да се заплитат. Много ми харесва също така, че в генералното четене виждаме и колелото на съдбата, което е по принцип картата за 2026 година. Какво означава това? Че в декември може да вземете или да се случат събития, които да определят по какъв начин ще се развие живота ви в следващите 5 до 10 години, съдбоносни такива, които ще направят много голяма разлика за вашия живот. Тук се говори също така и за сериозно излизане от комфорта. Какво означава това? Че ние всъщност трябва да имаме готовност, везните, казвам ние, защото аз самата съм везна, трябва да имаме готовност да излезнем от комфорта и да тръгнем към непознатите неща, непознатите земи, непознатите подходи, непознатите методи на мислене и непознатите техники, ако щете, инструменти за справяне с нещата, с цел да надградим. Ако си действаме по принципа на ето винаги е било така и винаги е вървяло, аз пак ще съм си същата и ще си правя същите неща и ще имам също толкова задоволителен резултат, ами този път няма как да се получи. Има си един момент, в който конкретни подходи се изчерпват и за да се размърдаме и да промениме нашата ситуация в дългосрочен план, настъпва един момент, в който трябва да се вземе решение и да се направи промяна, която може да доведе до много добри резултати за нас и всъщност да ни изтласка напред в възможността да
се изразяваме, да действаме и да градим неща, свързани с в дългосрочен план материалното ни благосостояние. Това беше тарочетането за Зодия Везни за месец декември. Надявам се, че резонирате с картите. Знаете, че те дават послание, но изборите винаги са ваши, така че слушайте интуицията ви и вървете по пътя на душата.